Уважаеми зрители, програмата до края на деня. 20 часа емисия по света и у нас. 20 часа и 30 минути телевизионен театър на живо. 21:45 на червено сериен телевизионен филм. 22:50 концерт на Корс в Роял Албърт Хол. 23:50 последни новини. От 0 часа и 5 минути Спасители, частни детективи, сериен телевизионен филм. От 0 часа и 50 минути Блус общество. От 1 часа и 20 минути Холивудски каскадьори, документален филм, първи епизод. Уважаеми зрители, очакваме вашите мнения и препоръки на телефон 983 0010 за новини и актуални предавания. 983 0011 за публицистични предавания. 983 0012 за филмовата програма на БНТ. 983 0013 за култура и 983 0014 за детски предавания.